Звънгалата много се бърза. Много се бърза. Я да видим Анджелина къде е. Къде е Анджелинка? Давай, не, не, бан, настрани, настрани, стоп, стоп, стоп. Не са за мене, ма. Не са за мене, ма. Настрани. Идея така, бе, настрани, бе, че е много стръмно тук. Ти не ще шигаре, настрани, бе. Настрани, става много стръмно, казах. Стой. Стоп. Тук на завоите е много стръмно. Не, не шигаре, стръмно, стръмно, стръмно. Аз мога бе, тати, како Нико. Добре, добре. Давай, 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 по-бавничко, тук на завоите е много стръмно, казах.